се върнем 20-30 години назад, обикновено на 10 години се случваше нещо, нали, което да от черно-бял да стане цветен телевизор, от кинескоп да стане плазма. Докато сега на всеки месец нови приложения и то вече не можем да си го представим света без това нещо. Виждате, особено младите хора, те не гледат и телевизия. Всичко е на телефона, там излизат сайтове, излизат новини, могат всичко да видят. И така работят. В много държави вече се говори за градски транспорт, за самолети, за без участие на хора. И в същото време, ние като преди една година седнахме да си говорим за програма, и това е нещо, с което се гордееме, установихме, но в последствие успяхме да вкараме в класните стаи над 22 000 деца, които изобщо не ходиха на училище.